Честита победа първо. Още един матч утре. Като че ли няма да има изненада, отивате на полуфинално. Хареса ли ти играта на отбора ваше? Благодаря ви за победата. Трябва да си изиграме утрешния матч. Рано ще договорим. Трябва да си извървим пътя. Така че със сигурност гледаме да сме фокусирани първо за утре. Да мине утрешния матч и след това вече, дай Боже, ще мислим за полуфиналите. Има какво се желая със сигурност. След силния първи гейм падна нашата концентрация за пореден път и се проявява като слабост в нашата игра. И увеличаваме броя грешки, но това го давам на липсата на концентрация. След като печелиш толкова категорично първия гейм, нормално е, но трябва да спре да ни се случва. За да може да израстваме и когато идват по-тежките мачове, по-важните моменти, ние да сме готови точно с тази концентрация и това цялото нещо. Това е минуса, който бих отдал в нашата игра. Липсата на концентрация, многото лични грешки, които в един момент се оказват влияние. Имаше ли подценяване? Не, не мисля, че има подценяване. По-скоро, пак ви казвам, отдавам го на отпускането това цялото нещо. Знаеме, нали, че влизаме в важната част на сезона. Няма значение колко сме били категорични през редовния сезон, като в плейофите трябва да го затвърдим това цялото нещо. Марици, мариси ли да стане шампион? Нов старт шампион? Ами не сме тръгнали с тези сили, така че едва ли нещо ще ни спре по пътя. Дай Боже само да се опазиме здрави, за да може да използваме всички състезателки и да извлечем максимум. Благодаря.